Честита победа, беше избрана в десетката на най-добър млад спортист. Какво значи за теб това признание? Благодаря. За мен това значи много и много се радвам, че попаднах в тази десетка. Очакваш ли подобна награда? Ами, очаквах, но не очаквах да съм дори в десетката. Какво е чувството сега? Много се радвам и се гордея, че успях да постигна всички тези успехи през миналата година и да влезна в тази десетка. Ще те върна в началото. Как въобще започна да тренираш и да се занимаваш със спорт? В началото се занимавах само с плуване, след това ме изпратиха на пробно състезание, така да се каже, и станах първа. И оттам започнах с плуване, бягане, стрелба, фехтовка и тази година вече започнах ездата, пълен петобой. Какви качества се изискват за толкова много спортове, много дисциплини? Изисква се много концентрация, отдаденост, време много се изисква и това е. Знам, че майка ти също е пловкиня била. Тя помогна ли ти да тренираш? Тя ли те насочи въобще към спорта? Да, родителите ме насочиха към спорта, но като цяло тя и моя личен треньор по петобой в момента ме насочиха към петобоя. Те ли са хората, които най-много те подкрепят? Семейството и те. Миналата година беше много успешна за теб, но доколкото знам, на Европейското първенство си щяла да се откажеш за малко. Каква беше причината? Не е точно отказване, просто бях готова да се предам, да не спечеля точно златния медал. Бях готова да взема просто някакъв медал. Знаех, че ще успея. Каква беше причината? Мислих, че няма да успея, тъй като тръгнах на доста голяма разлика след първата унгарка, но явно напрежението при нея също изиграло лош шега, тъй като след като я настигнах, тя все едно се отказа просто. Нямаше сили да продължи да се бори за първото място. След европейската и световната титла, постижима ли е олимпийска титла един ден? Искрено се надявам да успея, но може би чак 2024 в Париж. Добре, знам, че си имала доста контузии. Имал ли момент, в който си искала да се откажеш? Миналата година, точно края на годината, исках да се откажа поради многото контузии и нежеланието вече да тренирам. И мислих да се насоча само към плуването, тъй като оттам не се контузвам толкова. И мислих, че ще успея. Но се събрахме в федерацията, шефа и всички треньори и реших, че ще пробвам още една година като за последно, но тази година се оказа толкова успешна, че искам да продължа да постигам такива успехи. Ти едновременно и учиш. Как успяваш да съчетаваш и спорта, и училище? Ами, подготвям се основно сама вкъщи, защото нямам много време за училище. Явявам се на тестове и така завършвам годината. Ще са ученици, приятели, как приемат твоите успехи? Ами, повечето ми са ученици, не са спортисти, но се радват за мен и го възприемат доста добре и са горди, че ме познават. Смяташ ли, че с твоите успехи ще успееш да популяризираш този спорт, който не е чак толкова популярен в България в сравнение с някой друг? Искрено се надявам, че ще успея да го направя, защото е много хубав спорт, наистина тежък, но е прекрасен. Натоварват ли те големите очаквания към те, все пак постигна много през тази година? Започнах да усещам натоварване вече и страх, че ще се проваля поради амбициите и начина, по който хората изискват от мен да постигна и да защитя титлите си. Какво ти предстои сега от тук нататък? От тук нататък предстоят световни купи за мъже и жени, европейски световни първенства, на които се надявам да се представя добре. Какво си пожелаваш за новата година? Да съм жива и здрава, без повече контузии и колкото се може повече успехи.